Не давай на тебе се. И хора, Благодаря с. такова сме. Не, знам, тук свърши играта. Хора, това е трета част на тая игра. Стана малко дъчка. След тая те са бъде. Аз подготвям ултимейта. 3. Ага! Ето! Ултимейт! Не! Аз събрах! Не съм! Бегам! Не! Сори! Бегай! Не! Нищо важното е, че убих Джинкс. Или само това е гледата? Не, лагна ви, защото пуснах клипа, бе. Но пък аз убих Джинкс. Браво, бе. С сумта. Аз пак поеди. Пак ме спаси. Какво да направя, лагна ви, защото пуснах клипа, бе. Като играя, нали да и разбрах, че като пускам клипа ми лагва. Госе, Джеймс, да пина тези. Аз убих Джинкс, а не да седеш и гледаш. Защото ми лагна. Най-стъпно. Благодаря. Тъй ли? Някой уби трактора. Наша. Тенка, да започва. Казвай му 5 пъти тинки, от 5 пъти се спаси, 5 пъти тинки. Thank you, motherfucker. Мишката ми лага. Госта! Избягването, бе! Аз съм пък Ти се две от- съпа, аз съм две от 7. Аз съм 6 от 1 от 3. Колко? 6 от 1 от 3. И е много си къствал, бе, не. Кой е? Не съм. Вижте, на 23-та минута сме и вижте колко е направил новия герой. 24. От 2. Не, той е права. Той ги убил всичките. Той е по-голям просто. Да, много ясно. То, батката идва, батка мен. Дебил мен, това е дебеля. Ще го наричам дебеля. Давай, дебил, нападай ги. Аре, бе, дебил, нападай, бе. Дебил, по-бързо, нямам цел, бе. Дето помага и бойци. Той не ги напада, аз. Да, защото той е 2 от 3. Аре, давай. Какъв е това демидж, бе? Ей, Ян, ти стоиш там. Ти както гледа, като аз се гъсваш. Лагна ми, що отпуснах клипа. Знаеш ли как ми лагва, като пускам клипа? Яни, бегай! Няма, ще окъста на всяка цена. Той сгуби. Не бяга, аз не види мене, той сгуби. Вината, защото мина не го губиш. Косте. Здрасти, краси. Баси, как купи миньоните, направим ги накачира чек. С братите. Да, чупи колата бързо. Дибога. Са хилна не дърне. Аз чупя колата. Аз се хилвам. Коста! Бегай! Не, що по мене? Дай по кръста. Да. То ни игра, той брат е кръстил. Охо, давай. Яни! Не! Бегай ти!
кръг го оставят, може да го убие. Ако не беше Между другото, избягал. моят герой много странно рекава. Вижте. Все едно не знам какво. Геца. Много странно. Се носа. Сега, 4 минути. Подите ма за маничко. Идвам. Ще кажа нещо. Я не. А, не, това е Кръсто. Давай, Краси. Абе, то просто е тази да навалда в мъжите. Така, бързах се. Айде да И напомня. ние сме четиримата. Идвам. О, не. Внимавайте. Яне. Не. Аз умрях първи. А, Аз всеки път умря. не, късна ми, то ми късна. Ти умираш втори крас. Аз не умирам. Не, то не умира, защото е бачи фидната. Той изстреля 3 ракети, човек. Не да че къстваш. Хора, това беше края на играта. Джиджи. Чао, хора. Чао. И това ще е за какво. И абонирайте се, лайквайте, коментирайте и до